Защо трябва да изберете образователен център ИН? Хиляди истини, от други разказани. Всеки има в себе си една от тях, а ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва, хиляди различия и думи с многоточия затвориха очите на душите ни. А ти дали ги откри? Хиляди възможности има останали. Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти?